Засегнахме доста есенциални компоненти, като култура, общество, социални мрежи. Къде е мястото на родителя? Може ли да ни дадете примери за негативни думи и изречения, които родителите дори неволно използват като коментари към децата си, които всъщност може трайно да доведат към ниска самооценка? Мястото на родителите е централно, бих казала, и те често водени от различни подбуди, както съзнавани, така и несъзнавани, са склонни да правят негативни коментари, било то дори да се опитват, така да се каже, на повърхностно ниво да помогнат на детето да се впише или по някакви техни разбирания да е по-здраво. Могат да се чуят най-различни неща, като имаш много дебели глезени, оперирай си глезените, приличаш на клоун, погледни кантара, не те ли е срам, виж си акнето, косата ти пада, на нищо не приличаш. Всякакви такива коментари, които особено в тинейджърската възраст карат човека да се чувства изключително несигурен и могат да оставят една следа за винаги. Те сигурно си мислят дори, че това го казват с любов и грижа. Да, в една част от случаите е точно така. Да.